Готова ли си? Искам. Айди, излизай. Но и че не влизай ти там с пижамката, мамо. Не влизай. Изчакай, мамо, малко, мамо. Изчакай. Сега е почнала да си пее. Мамо, не без да се карате. Остави си шишето, ако обичаш. Как ще ядеш? Студента са викам. Ще им правя кускус. Сега ще ги храня. Бети, моля ти се, мамо. Бети, Бети. Но, стани, няма да хапиш каката. Няма да хапиш каката. Няма да се хапите. Само го галиш. Само го галиш. Само го галиш. Няма да се хапите. Какво да ви кажа, хора, така почваме влога. Скаране и пискане. Айди, хайди, мамо. Хайди, мамо. Хайди, мамо. Хайди. Хайди, цокай. Няма как, не мога да го спра от млякото, иска си го, пък има алергия от прясното мляко. Поне разбрахме от какво е. Та сега почти се премахнаха пъпките, нали. Не знам вашите деца имали ли са алергия от прясното мляко, краве прясно мляко говорим. Той сега на 1 годинка, Елизабет никога не ми е правила такива проблеми, но какво да ви кажа? Днес мисля да чистя пералнята, тъй като не съм я чистила от доста време, в смисъл това отдолу да се махни и да се попие водата, да се забърши, да се измие вътре фугата където е. Ще сложа един препарат да се измие пералната, тъй като пуснах вече 2 перални и мисля да го направя, това го правя веднъж на месеца. Та ще видим дали е мръсно, дали не е мръсно. Айди, пуснала съм ти малко песнички, почвай да си го изядеш. Ами, сега ще наруши обяда. То е 11 часа, аз те първа почвам да готвя, в 12 да имат храна. Тя като видя, че бебето иска мляко. Така, Нойчо, имаш столче. Имаш столче, вземи си твоя стол. Ноа, вземи си твоя стол. Ето го твоя стол, ето го. Айде, ела ти, нали пи мляко, мамо? Сега почнала съм уж да правя храна. Кажи му да си вземи стола. Ето, нова. Ами, вчера дето си купих този серум, ето сега вече ми се свързват тези като серум и крем. Сега ще ви покажа какво представлява. Купувам си ги от TK Maxx, хора, няма нищо спонсорирано. Ето е така представлява. Е така се нанася малко. Е така. Цак. Малко да ни излиза. Та, всичките работи, които си ги купувам от TK Maxx, се запитвам с изкуствения интелект. Знам, че някои не го харесват, но аз много харесвам изкуствения интелект за неща, които сами, примерно, да ми помагат. Не говоря за всички неща, казвам просто за неща, които в днешно време можеш да си спестиш, примерно, да питаш разни хора и тем подобни проучвания. Аз лично обичам да питам изкуствения интелект за такива кремове, казвам си моята кожа каква е, казвам на колко години съм, казвам какво искам да постигна и наистина спрямо това според мен работи, защото преди съм имала доста акнетична кожа, не само, нали, заради хормони, ами заради неправилна козметика. Просто ви го казвам от личен опит, не съм знаела, че съм използвала козметика за мажна кожа. Това пък много ми утежняваше кожата, ставаше ми много суха, същевременно имах и различни акнета. Чайте само да видя какво се случва. Така общо взето. Нанасям и на гушата, защото е много важно. Моя крем е за хидратация, така че няма такова лифтинг. Може би след 30 ще започна да използвам.
Чакам преди да нанеса слънцезащитата, изчаквам около 3-4 минутки, за да попие целия крем, защото в противен случай, въпреки че използвам слънцезащита на La Roche-Posay, понякога може да ти остане петна, които не са попили от крема, така че препоръчвам, ако се слага слънцезащита, слагайте слънцезащитата, но след 3-4 минути използване на крем и серум. Ми изпратиха от Tesco различни ваучери, примерно за определен срок имам 3 паунда оф, тук 3 паунда още, 4 паунда, така че ще се възползвам. Аз оттам купувам памперси за Ноа, тъй като с Елизабет вече ги спряхме напълно, нито вечер, нито аз я спрях на година и 9 месеца може би беше. Година 9 месеца и половина, след което може би до 2 години и 2 месеца държах с памперс само вечер и тя сама започна да си казва мамо пиш и така спряхме памперса и през вечерта. Тя сега вече е на 2 години и 6 месеца, така че не мисля, че е нужно да се използва повече. Слагам си от това новото ми, ако ме следвате от не знам, от няколко видеа купих си го това на Road Shortcake. Мисля, че е доста добро, с пептиди и наистина консистенцията му е много хидратираща. Ако не сте пробвали такъв продукт, можете да направите изпробване. Моят шорткейк, просто това ми харесва. Да няма цвят и да ми е за ежедневна употреба, тъй като не всеки ден си слагам грим. Ако искате нещо, което искате да ви щади устните и да ви хидратира, това е много добро. На работа използвам едно на Dior, просто да. Ето сега се нанасям на слънцезащитата и съм готова за да сготвя набързо. Също така искам да кажа, че събирам багажа за България, тъй като ще изпращам пратка за България тези дни. Не знам, трябва да се свържа с човека, който взема пратките, тъй като ще изпращам подаръци за рождения ден на сестричката ми, тъй като имаме двете един същи рожден ден на 7 декември и тати прави тази година 50. Тъй на него съм му купила няколко подаръчета и на мама, на нейните дечица на сестра ми и на Дани, нейния мъж. Купила съм много малки подаръчета, колкото, нали, да... Малки са в моите очи, но може би в тяхните очи са по-големи, по нормални неща. Не смея да ги покажа, както знаете, това са подаръци, защото ако гледат, ще ми бъде неловко да се знаят подаръка предварително. Днес ще правя риба с сладък картоф и малко зеленчуци. Бети ни пипа и студена рибата, сега ще я направим, че закъсняваме с обяда. Да, благодаря ти, миличка. Ето така ще представлява 4 парчета риба, сладък картоф, морков и обикновен картоф с лукче. Мирише невероятно. Подправките са само черен пепер, сол и зехтин. Това са. И на картофите има малко мащерка. Дай го. Дай, ако обичаш. Погашника. Аз май не съм го снимала, бе. Чурпогащика е с отдолу, тук на краката, от тук додолу е с, как се казва, с камъни и с тук е с една голяма бяла пантела. Да. Добре. Поръчах същия чурпогащик и на Изабел и роклята такава. Да. Те не са в един дом. Браво, ма! И ко? Нищо за рождения ден. Чакай малко, че го отворих. Чакай, че го отворих и текна всичкото. Чакай! Не може! Няма и един пръст до земята. Не става. Както и да е, отворил го, де. Отворил го, той не е мръсно. Да, ще го извърша, отдолу сам ще го таковам. Тя е чисто нова пералната деца вика, но аз го почиствам поне един път в месеца. Айде, сядай. Ма тук сядай на столчето, нали ще ядеме сега. Айде, маниче и ти. Сядайте. Ето това е порцията на малкия, това е порцията на каката. Айде, миличка, сега се събуждаш, нещо гадно ли ти е? Не си се разсънила ли? Ето го малкия мишок и той. Айде, мамо, ще ядеме.
Иди ти да се молим, хайди. Сядай на столчето да ти сложа обувките. Чакай, спокойно. Чакай, спокойно. Седни на столчето, мама ще ти сложи сега обувките. Давай. Чакай. Мама, да. Мама, точно така, мама. Така. Ето, затягаме ги. Давай сега и другата обувка. Кака. Да, и кака. Ма ти се научи да говориш и мама, и кака, всички ти ги казваш. Хайде, стани. Айде, излизаме. Вънка е тъмно вече. Отиваме да купуваме месо. Нали? Айде, сега пак се почва. Тъмно е вече, хайде. Тя сега иска да ходим на парка. Вижте колко хора, то е тъмно. Купихме няколко неща. Ние искаш да се прибираме, така ли? Ние искаш да се прибираме. Къде искаш да ходим? Парка. На парка? Парка. Иска. Мен ме е страх да отивам сама на парка. Ти искаш, така ли? Искам. Не може. Искам. Айде ще отидем някъде другаде. Да ядем ягоди и банани. Не. Не искаш? Искаш ли бисквитки да ти купя? Сладолет? Желирани бомбони? Да. Айде. Тръгвай. Кака, това не искам да пипаш. Значи върнахме се, ето сега седи. Не е щастлива, каза, че искала паста. Правя и паста с спелтъл и спанак. С бял сос ще го правя и с сирена. Ето я. Доволна ли си сега? Паста ли искаш? Кой цвят? Я покажи. А синия цвят кой е? Точно така. Айде. Сега, сложила съм малко, нарязала съм едно малко лукче, пресен лук, масло. Включвам тигана на по-ниска. Така. Сега малко чесънче, 2 скелетки чесън. Така. С малко листа спанак. Отдолу е чесъна. Леко запръжваме, колко да се стопят рабички. Че ароматни ще стане. Половин консерва рибатон. Това ми е измислена рецепта. Сега да не си помислите, че я гледам от някъде. Естествено всичкото си го мисля аз. Така, ей толкова. Слагаме го. Това представлява всичко. И мирише толкова вкусно, хора, че нямате си на идея. Ще сложа само черен пипер и солчица. Много май вкусно ще стане. Преди съм готвила с друга рецепта с това нещо. Сега с прясно мляко. Ей така. И малко водичка. И ще го оставя да се ароматизира така добре всички работи. И ще стане уникална паста според мен. Нещо различно. Ще нарежа вътре и ще настържа сиренце. Така че мисля, че ще стане нещо по-различно, но пък се надявам и децата да го харесат. Ето това са получи. Сега ще изчака малко да изстини. И мисля, че ще стане много вкусно. Мирише много вкусно. Ресторацията! Кой ще чисти днеска? Това сигурно ма чака мене. Ти мислиш ли да чистиш? Тази ресторация сега ще направим така, разбрахме се. Аз да сменя памперсите и да оправя децата, а жената да изчисти къщата. Естествено, по-мръсната работа винаги е на мъжа. Така се пада. Няма как да стане работа иначе. Ето го той. Ами какво да ви кажа, почти съм почистила. Трябва да му направя сега млякото. Изморих се. Чистих. Поправях килима, също тупвахме. Минавал го и
Трябваше да приберем дрехите, защото почна да вали. Бях ги изкарала днес вънка. Но след като легнат децата, ще трябва да пусна тази машина, тъй като те много малко им трябва още, обаче не можеш да ги оставиш без такава машина. Изморих се, влизам да се къпя. Аз ям ябълка. Не искам. Не иска. Ти си яш твоите гадни пуканки. Ето това е за тебе. Яла. Ява си, добре? Я кажи пак. Бонти има. Има кака бомбонче ли? Кака бонти има? Не е правилно, ама... Включвам се от късен следобед. 2 часа и 30 минути. Ще излеземе малко навън. Децата спаха, аз си почивах, обработвах някои от клиповете. Просто опитвам се да имам малка почивка и за себе си. Ще отиваме, тъй като трябва да взема няколко неща от Boots, като неговото мляко и да обменя такива точки през Boots. Сега приготвям на децата по едни грозенца и ги изкисвам. Взела съм от тези круасанчета, взела съм им още нещо като мандаринки, водичка и ето я каката, не издържа. Хайде, отивай вънка, хайде, идвам. Ами тръгваме. Времето се мина, ето ги и двамата. Ще ядат грозде, казаха. Много е с якито на сестра си от миналата година, защото другото ще го пускам за пране. Елизабет и тя е добре. И аз съм с новото си яке, което ми е от миналата година, съм си го купувала на намаление, но никога не съм го носила. Затова пък ви насърчавам, ако ви имате намаления, ползвайте намаленията и купувайте дрехи с намалена покупателна стойност, тъй като е добре да спестяваме някое друго левче и да ги даваме за някъде другаде. Това яки ми е миналогодишно, но не е носено никога. Дете се казва е чисто ново. Да, ще натиснеш. После навръщане ще не натискай сега. Не натискай. Ще наспре. После ще плачеш. Ще плачеш. Не натискай сега. Чуле? Айде, излизаме. Излизаме, виж. Виж, излизаме. Виждаш ли? Хайде. Седни, ако обичаш. Да, седни, ако обичаш. Да, миличка, седни, ако обичаш. Ние използваме това мляко. Вижте колко е романтично. Вижте колко е романтично с тези неща. Много мило. Така, първо трябва да си... Бети, не искам да пипаш, мамо. Искам сега да си сложа картата. Така. И сега това ще да направя с купон. Сега ето този купон. Имам 5 минути, но сега го чеквам. Така. И сега buy card. Ето това е. Стана, мамо? Какво искаш? Мандарина? Айде, върви, че ще се стъмним след малко. Айде, мама сега ще отбери. Дай. Изчакайте. Ето пратката ни е тук. Само да ви покажа как ги оставят на Амазон пратките. Човека не се стърпя и почна да върви. Ето го. Като... Давай! Бети, да ни падне само. Внимавай! Бети! О, мамо, какво да те правя сега? Вижте му цицина има на главата. За 2 минути катери са много са катери на стола. Приготвях им вечеря и той се покатери на стола и бам, ми се издумка едно хубаво и... Какво да кажа? Предупреждавам те, бъди внимателен. Гледай, цяла цицина на главата си направил. Но на мама хубавото бебе. Няма, благословената мило да ми те боли. Това не е за ядене, мамо. Това е за отваряне. Я да видим моята пратка сега. Тук всичките работи ли са? Чакай, спокойно, Бети. Дай витамините. Така, поръчала съм си едни витамини, по-скоро може да ги искате. Ето тези Б комплекси ми се поръчали. Вътре са 250 бройки с витамин С вътре. Витамин С, не знам вътре какво е, но
Ние сме ги пили от доста време, затова си ги поръчахме. Така, дай да видя какво беше това. Това е моят аксесуар, който ще снимам с това, ще ми е за по-удобно. Всичко ще оставя снимки отстрани, какво представлява. Няма да го отварям, тъй като децата са покрай мен. Това навсякъде мога да го сложа. Един вид ще ви оставя снимки какво представлява. Ако ви е интересно, мога да ви изпратя да си вземете през Amazon линк, за да го намерите. И това нещо ми е осветление, такава лампа, защото ми трябва, тъй като снимам доста пиар пратки и работя с различни брандове. Това ми е една от пратките от Amazon, за да мога да ми изглежда по-професионално. Има и дистанционно. Ако обичаш, ще ви оставя отново пратката как представлява. Това мисля, че беше 99 паунда, обаче аз го взех на замаление, защото видях, че е на намаление. Това беше 30 паунда, обаче го взимах за 15. Витамините бяха 28-250 таблетки, но ние ги взимахме за 20, нищо такова. Общо платих 110 паунда за всички работи, значи може да си представите колко намаление имаше, а не беше черен петък.